И така, деца дишат райски газ в центъра на Русе. Клипът, публикуван в Фейсбук, предизвика вълна от недоволство в социалните мрежи. Прочетох преди малко, между другото, че и прокуратурата се е захванала с случая в Русе. Самосезирала се и е в процес на установяване самоличността на децата и откъде са закупили този райски газ. Да видим обобщението от новините. И влизаме в разговор тук с доктор Александър Симидчиев, който пак прави оговорката. Вие сте и народен представител, но в случая абсолютно ползваме вашата експертиза и дългогодишен професионален опит като лекар, като пулмолог. Очакваме доктор Сибила Маринова, реаниматор в областната болница в Велико Търново. Тя също има какво да каже по темата, но да видим първо обобщението на колегите. На кадрите в клипа се вижда как група деца дишат райски газ от балони в центъра на град Русе. Осемте момичета се крият зад трафопост. Диазотният оксид води до кратковременна еуфория. Вдишването му предизвиква откъсване от заобикалящата реалност и взрив от емоции. Ефектът продължава от 2 до 5 минути. Окръжна прокуратура Русе разпореди проверка. Разпоредена е проверка, която да установи мястото на извършване на престъплението, самоличността на лицата, за които се твърди, че употребяват райски газ, както и лицето, от което са се снабдили с райския газ. Само преди 5 дни депутатите приеха на второ четене промените, внесени от Възраждане в закона за храните, свързани с употребата на райски газ. Така използването му се допуска само в обекти за производство и преработка на храни и заведения за обществено хранене. Забраняваме употребата на диазотен оксид или така нареченият райски газ в заведенията за дистрибуция на храни. Каквито заведения са вечерните заведения, дискотеките. Употребата на райски газ сред учениците се превръща в истинска епидемия. Все повече деца на възраст от 5 клас до 12 и си заставам смело за думите, използват тази безобидна играчка. Положението е повече от страшно. И ако някой си мисли, че детето му не го е опитвало, се лъжи. От районната здравна инспекция в София започват масирани проверки за употребата и продажбата на райски газ с началото на учебната година. За новините на Нова, Тоня Стоянович. Започваме разговор тук с доктор Александър Симидчиев. Отново да кажа, ползваме изключително често, когато се налага при такива ситуации, вашия професионален опит на дългогодишен лекар, експерт в здравната област и пулмолог. Сега, този райски газ не го чуваме за първи път и не виждаме за първи път такива, за съжаление, кадри. Ще видим какво ще каже прокуратурата. Знаем, че този райски газ, това говорихме с вас по време на видеото, е забранен чисто законово, обаче стига до децата по една или друга причина. С вас обаче да обсъдим здравния аспект. Последиците от това едно дете да се надиша с този райски газ. Да, здравейте и на вас. Здравейте, и на вашите... добре дошли. Извинявайте, че директно и на вас и на вашите зрители. Първо малко за законовата рамка. Миналата година, 22-а година, 7-ми месец, приехме един закон, според който деца под 18 годишна възраст нямат право да им се продава и да имат достъп до подобни балончета или капсули. Видяхме, че това не работи и в този парламент, буквално преди дни на 7 септември, гласувахме на второ четене допълнителна забрана, която изцяло предотвратява възможността за търговия с райски газ във всички заведения, които имат питейни или хранителни функции, т.е. дискотеки и така нататък. Т.е. на практика направихме всичко възможно да ограничим възможността този вид субстанции да могат да бъдат търгувани легално. И сега въпросът е в контрола и в превенцията. Благодаря първо, че тази тема се повдига, защото това е ключов елемент от превенцията, тъй като ако хората знаят за какви последици става въпрос, това ще има голямо значение. Къде е контрол обаче? И трябва ли контрола да бъде равносилен на това да се контролира и да има превенция срещу наркотиците? Тоест, може ли да се причислява директно в тази посока субстанции? Да, на един от слайдовете, който ви изпратих вчера... След малко ще ги покажем, да. Показва, че около 80% при покриване има между употребата на всякакви субстанции и употребата на райски газ. Тоест, райския газ е вид мек вход към други по-силни или по-въздействащи вещества. От тази гледна точка, превенцията на всички видове зависимости към вещества е и превенцията на употребата на райски газ безразборно. Защото той има медицински
причини за употреба и те са ясно дефинирани, тъй като той има два ефекта. Едното е обезболяване, а другото е създаване на малко позитивно настроение, тъй наречения еуфорогенна част на функцията му. И тук точно в този момент на нашия разговор виждам вече на екрана отстрани до нас доктор Сибила Маринова, която е реаниматор, изключително познато лице също в здравната област, работеща в областната болница в Велико Търново. Много се радвам, доктор Маринова, че имам възможността най-накрая да ви посрещна в нашия ефир. И то по този ключов въпрос, защото вие следите тази тема. Още ноември 22 година, т.е. миналата година, ноември месец, в едно интервю за БНР казвате така, в нашата операционна райски газ от няколко години не използваме поради токсичните му ефекти. Споделяте дори за ваш колега, който е развил едно заболяване доста сериозно и за съжаление така, е имал и фатален край. Ангажирани сте с тази тема. Разкажете ни през вашата работа и на реаниматор този райски газ кога се ползва наистина за медицински цели и къде е границата и кога я преминахме всъщност, за да гледаме децата ни как дишат този райски газ от балони? Здравейте, добро утро. Този райски газ се използва в анестезиологията като инхалационен анестетик. Искам да кажа обаче, че в редица държави е забранен вече за употреба. Точно така, както вие казахте, ние от доста години в нашата операционна не използваме райски газ, защото имахме колега, анестезиолог, с доказано професионално заболяване от хроничната експозиция на райски газ, кръвно заболяване, защото хроничната експозиция на райски газ води до потискане на костния мозък и този колега почина от това кръвно заболяване. И от този момент нататък в нашата операционна райски газ не се използва, защото е токсичен при хронична употреба. Как това се отразява на децата? Да влезем в контекста на децата. След малко с доктор Симичев, той ни е изпратил една презентация, много любопитна за последиците. Споделете и вие онова, което знаете от опита си на лекар. Ние имахме няколко случая в нашата реанимация на деца, употребили райски газ и алкохол с добър край, разбира се, но всяко подобно вещество е недопустимо да се употребява от деца. То е недопустимо и да се употребява от възрастни, още повече от деца. Райският газ, както казах, е токсичен. Той стимулира симпатикуса, води до тахикардия и до увеличено кръвно налягане. Той води до така наречената дифузионна хипоксия. Какво означава това? Да го обясним за хората, да. Това е изместване на кислорода от алвеолите в белия дроб и това води до намаляване на налягането на кислорода в кръвта. Затова, когато работихме анестезии с райски газ, пациента се будеше при дишане на 100% кислород след употреба на райски газ. Тоест, хипоксията води до ниско ниво на кислорода в кръвта, оттам да. Във всички тъкани, във всички органи. Освен това, са правени проучвания за ефекта на райския газ при медицински работници при хроничната му употреба и е установено, че той води до спонтанни аборти и стерилитет, защото води до подтискане на хормон, който е отговорен за овулацията при жените. Така че това не е нещо безобидно, което да си дишне малко, за да не стане весело. Всички родители трябва да обърнат сериозно внимание на своите деца, за да не употребяват райски газ. То е опасно. Още един въпрос имам към вас и то е в какво състояние са идвали при вас тези малки пациенти след дишане на райски газ? Казвате, че са били в реанимация. Да, в кома, но казах ви, че чисто от райски газ не сме имали. Имали сме случаи на употреба на райски газ в комбинация с алкохол. Разбрали. И пациентите пристигат в кома. Финалните ви думи, защото тук говорим, да, от една страна родителите, за съжаление, няма застраховани родители. А може би трябва да се надяваме и на превенцията и контрола от страна на властите. Общо взето и тук говорим за комбинация от страни, които трябва да имат своята отговорност и проследяване на децата. Какви са вашите финални думи в тази посока? Не употребявайте наркотични вещества, райски газ,
Внимавайте с алкохола, всичко това е изключително вредно за вашето здраве и за вашето бъдеще. Призовавам управляващите да направят стриктен контрол в тази област. Благодаря ви много, доктор Маринова, за това включване. Доктор Сибила Маринова в ефира на Твоя ден, реаниматор в областната болница в Велико Търново. С доктор Симичев продължаваме нашия разговор тук и вече, колеги, да покажем тази презентация, която вчера доктор Симичев ни изпрати. Тя е на база проучвания, френско проучване, нали? Те са няколко проучвания. На всеки слайд в горният ляв ъгъл може да се види, тук на този образ не може да се види, но съм сложил навсякъде QR-кодове, за да може хората, ако искат да видят и да проверят данните, да има откъде да проверят данните за всеки слайд. Тук показваме, че този газ има две функции. Едното е обезболяването, а другото е така успокояването и леката еуфория, леката позитивно настроение. И всъщност в тази втората част се използва масово като един вид безобиден или легален наркотик, но той не е нито безобиден, нито вече е легален. Тъй като ви казах, че на два пъти сменяме два различни закона. Първият беше закона за здравето, а този, който последно приехме на второ четене, е закона за храните, който ограничава възможността за употребата и безразборната и повсеместна употреба на това вещество, което трябва да е единствено и само по медицински показания. В миналото беше най-често в стоматологията, т.е. при зъболекарите, но сега неговото функция е силно ограничено. Тук виждаме случаите, които са направени във Франция. Виждаме как буквално от 2018 година насам има буквално взрив на употребата на този газ във Франция. 2018, да, 2019. Точно така, 2019-2020. Огромно количество случаи, които се вижда, че освен, че зачестява, има и странични ефекти, които се получават. Тези странични ефекти са свързани най-често с неврологични осложнения, защото при ексцесивната употреба, някои от хората, които употребяват такива, употребяват до 200 балончета на седмица. Огромно количество. В резултат на което се получават неврологични осложнения, тъй наречените полиневропатии, тъй нареченият миелит, т.е. възпаление на гръбначният мозък. Особено тук на лявата част, дето има една гънка такава, виждате червените зони. Това е честотата на засягане на гръбначният стълб, най-често в шийната област. И то засягане, което е свързано с едни измерими и предвидими маркери. Тези маркери са хомоцистеина и витамин B12, защото въпросното вещество, райският газ, се намесва в метаболизма на витамин B12 и поради тази причина дава както кръвните осложнения, за които говореше доктор Сибила Маринова, така и неврологичните осложнения, така и тромботичните осложнения, защото на един от следващите слайдове ще видите как това променя всъщност и шийният отдел на гръбначният мозък, където се вижда измененията, които се получават след вдишване на високи дози райски газ. Той е разтворим в нервната тъкан и когато се дишат големи дози, той променя нервната тъкан, води до тромботични изменения. Има още един слайд, следващия, в който може да се види на скена на мозъка. Тези белите зони, които виждате, са тромбози. Беше станал голям проблем около вакцинацията, че имаше няколко случаи на тромбоза в централна нервна система в световен мащаб. А тук говорим за 116 случая с установени такива изменения в Англия, в Лондон, в Бристъл и в Ливърпул, където те са направили една голяма серия, проследявайки страничните ефекти от ползването на райския газ. Защото за да видим тези странични ефекти, трябва да почнат хората да го ползват повече. Виждаме, че нашите деца го ползват и тези странични ефекти започват да излизат и те са необратими. Част от тях са необратими. Знаете, че нервната система, като се увреди, не може да се възстанови толкова лесно. Изпаратихте ни, има още два слайда, които обаче няма да ги покажем. Добре. Защото просто визуално вече се показва промяната в лицето, възможна такава промяна в лицето на човек, казвам просто за нашите зрители, да, че наистина и такива... Това е в резултат на един чисто механичен ефект, тъй като патрончетата, които се използват, те са с втечнен райски газ вътре и когато те се отворят, излизането на този газ води до силно понижаване на температурата и се получават изгаряния, студови изгаряния на лигавицата на устата. Едно от тези изгаряния беше довело до това, че на човека цялото му лице беше подпухнало до такава степен, че той не можеше да диша. Така че това са редица странични ефекти, на които просто е немислимо защо трябва да излагаме нашите деца на подобни огромни рискове. Затова направихме необходимото и миналата година и сега
да ограничаваме с всички възможни законови средства употребата и трябва добре, просто да има по-добър контрол. Добре, всичко е разписано в закон, доктор Симичев, обаче очевидно децата продължават да намират от някъде райски газ и да дишат тези балони. Очевидно има някакъв друг проблем и проблема не е това дали е разписано в закона или не. Хубаво разписано, това не е лошо в никакъв случай, имаше нужда от това. Въпросът е, че това не решава проблема. Абсолютно, но то е необходимото, но не е достатъчно условие. За да бъде достатъчно условието, трябва да имаме абсолютно стриктен и дисциплиниран контрол върху това какво се случва. И всички случаи, както се е самосезирала прокуратурата, това трябва да се случва всеки път, когато имаме данни, че подобни неща се случват. Исках още нещо на финала, като последен въпрос да отправя към вас, понеже проучванията са на база други държави. Как други държави се справят с този проблем? Очевидно не сме първите, които се сблъскваме с тези балони с райски газ. Можем ли да почерпим опит? Как работи там целият механизъм по превенция и контрол едновременно? Да, по отношение на справянето и там се въвеждат законови ограничения. Разбира се, там контрола е малко по-добър. Тук при нас системата е малко разпокъсана. Тоест, законодателната власт дори и да приеме законите, след това трябва изпълнителната власт да ги реализира в практиката. А знаете, в нашата малка държава, където всички сме почти роднини, в една или друга степен, всеки си намира някой, който да може да направи нещо и да предотврати пълното прилагане на закона. Същото и с войната по улиците, същото и с замърсяването на въздуха, с всички социални проблеми, които всъщност са здравни проблеми. В този случай, понеже този проблем засяга основно децата между 14 и 25 годишна възраст, в този интервал, това реално засяга бъдещето на държавата ни и то в много голяма степен. Именно за това искам да ви благодаря, че повдигате тази тема. Актуална е и тя трябва да бъде обществено призната, обществено осветлена, за да могат хората да знаят на какви рискове подлагаме децата си, бъдещето на нашата нация. Трябва също така да работим заедно и законодателна, и изпълнителна, и гражданско общество в една обща посока с разбирането, че правим нещо смислено за здравето на нашите деца. Заедно всичко. Абсолютно да. Благодаря ви, доктор Симичев, за това гостуване. Очаквам ви отново. Междувременно следим, разбира се, и как вървят всички законопроекти, свързани с здравната сфера в Народното събрание. Политическия сезон започна, така че тепърва подозирам, че ще има новини, макар и вече в разгара ще влезем официално, но все още сме в неформалната предизборна кампания за местния вод. Успешна седмица, уважаеми зрители, сега предстоят новините, водещите теми. Гледаме и слушаме сега.